Здравейте отново! Ето го и най-накрая прословутото Карловско пръскало, за което говоря цял ден. Ето го и в целия му блясък. Докато ви го показвам, искам набързо да обясня защо правя тези клипчета. На първо място искам да мотивирам хората да намерят желание вътре в себе си, да се движат, да живеят по-здравословно и по този начин да се чувстват по-добре. На второ място, естествено, правя реклама на своята дейност, която е менторски услуги. Може да се запознаете с тях на yourpotential.net. И третата причина е да ви показвам ето такива места, като това пръскало зад мен. Красотички, които са някъде там и ви чакат. Просто трябва да ги посетите. Ако не сте се движили дълго време, може да започнете с малки стъпки, постепенно да вдигате темпото. Ако не ви се ходи сам и няма с кого да отидете, има групи, които правят преходи с много хора. Например в Велико Търново и в Габрово има такива групи. Предполагам и в други градове, но сега ако имате частна група и имате нужда от частен водач, също и аз мога да ви съдействам. Но като цяло призивът е един. Движете се повече, старайте се да избягвате стреса и не се страхувайте да потърсите помощ, ако не можете да се справите сами.